Тук сме с възпитаници от професионална държавна търговска гимназия Димитър Хадживасилев в град Свищов и днес ще ги попитаме за тяхното мнение за младежите и тяхното право за гласуването. Здравейте, как се чувствате? Здравейте, много добре. Можете ли да дадете успешни примери за участие на младежта в процеса на вземане на решенията в Европа? Кой, как и с какво участва? Точно за успешни примери за вземане на решения, аз не знам колко реално младежта има досег до Европейския съюз, защото ако си замислите, вие чувате нещо по новините или виждате нещо по социалните мрежи за някакво взето решение в Европейския съюз, но реално никакъв досег няма младежта до това нещо. За нас е един вид нещо по-далечно и не знам, не мога да сета за никакви примери, където... Ние реално нямаме досег до самата инициативи и организации, така че не може да кажем ни какво бихме допринесли и за какво не, защото ние нямаме извод и примери конкретни не можем. Нито пък и да дадем, нито и да препоръчваме. Аз си мисля, че не можем да дадем пример и може би има такива, които са взели някакво участие, но ние не можем да дадем пример, защото то не е било... Няма кой да ни каже за него, не е било разпространено, популяризирано. И аз си мисля, че не виждаме толкова много участие от младежта в европейските решения, защото няма кой да ни запознае с тях. Не сме запознати с тях и може би това е проблема. А как смятате, че би било добре да навлезете и да се запознаете точно с решенията в Европейския съюз? Може би като бъдат обяснени на по-лесен и разбираем език, защото законодателството и управлението, по-голямата част от него е по доста старомоден начин обяснено и написано и казано. И си мисля, че ако има повече такива подкасти, събирания, конференции, си мисля, че ще бъде по-лесно разбираемо и по-популяризирано. Мисля, че точно ако, както той каза, някои методи вече са стари и няма въобще толкова с досег до младежта, ако се дигитализират повече нещата, ако Европейския съюз намерят най-ефективните канали, с които да достигат младежта, мисля, че може точно младежта да се включи много повече в тази дейност и тези взимане на решения и да се даде много повече гласност точно на нас. А знаете ли кога са европейските избори? Кой е 6 Как бихте разбрали по-лесно за тях? Със сигурност социалните мрежи. Това наистина мисля, че е най-ефективният вариант. Смятате ли, че трябва да има кампания, точно в която наистина да се запитват всички младежи от какво имат нужда точно в сегашния момент? Аз си мисля, че ако се направи някакво като репортерска емисия, нещо такова, просто взимате една камера, два микрофона, както сега в подкаста, отивате на улицата в някой по-оживен град и започвате да питате младите хора какъв е проблема според тях, какви са проблемите, как могат да бъдат решени. Си мисля, че е добър вариант. Чудесно. А каква роля може да играе образованието в насърчаването на активното гражданство у младите хора? Ако реално някой преподава за това, мисля, че ще бъде добра насока. И ако се дава повече гласност. Мисля, че точно с такъв тип събития и инициативи може да се направи това нещо, защото ето ние сме тук
защото госпожата ни покани и ни каза това нещо. За някое друго събитие пак може да разберем от училище или от Интернет. или от някоя такава институция. На... Така че това точно образованието може да ни е връзката и да ни даде насока към тези събития и инициативи и кампании. Аз не мисля, че толкова се нуждаем от много мероприятия, много такива. Аз си мисля, че по-скоро трябва в училище, по част гражданско образование или по какъвто и да е, да ни запознат малко повече с Европейския съюз, как работят там нещата и така, вместо да има само събития, без ние да знаем къде тръгва цялата работа. Аз си мисля, че няма да е лошо в училище, освен да ни учат на науки, като математика, биология, история, вместо да ги учим само тези предмети, си мисля, че ще бъде и полезно, ако има предмети, които реално ни учат какво представлява живота и как да гласуваме, как имаме някакъв проблем, къде можем да отидем да дадем сигнал за този проблем, къде можем един вид да подадем жалба. И също така си мисля, че няма да бъде лошо и да разберем как работи държавата, как работи една държава, как работи Европейския съюз и как функционира цялото това нещо в синхрон, заедно и как се сработват. Ако искате да бъдете част от активните европейски младежи! Не забравяйте да гласувате на 6 юни. За европейски избори! И да сканирате QR кода, за да ни гледате на страницата на Русенската асоциация.